Хей, здравейте, приятели! Както обещах в предишното си видео, ще се включвам от време на време от това малко градче, където живея в момента, за да така споделя атмосферата. В момента минаваме през един малък парк, който е съвсем близо до мястото, до където аз живея в момента. Както виждате, зелено, чисто, няма никакви хартийки, няма нейлонови турбички от вятъра разпръснати. Ето там някъде в дъното има хора насядали, които се почиват. Това е нещо съвсем обичайно. Навсякъде има кошчета за боклук, които не са ритани, не са огънати, не липсват. Просто са си на мястото и тук се стоят. Не знам как става това нещо, как се опазва, но в България сме... Всички знаем какво правим. Всичко е помляно. По алеята в квартала, в който аз живея, там в България, няма нито едно кошче вече. Това е съвсем малко паркче, както казах. Даже не съм любопитствала дали това е единствения парк в града или може би има някъде на края на града по-голям, защото тук по центъра не съм виждала друг парк. Сега минавам тук по-напряко през една уличка, за да изляза на центъра, така да се каже, макар че то е относително, защото градчето е малко и самата главна улица, разбира се, също е малка. Не е много голяма и няма кой знае какви забележителности. Но ще се опитам така да ви покажа поне малко от това, което е в действителност. Тук, когато минавам, винаги се наслаждавам на хубавия вход, който са се направили хората с цветята. Тук много държат на цветя, на декорации, на украси. Всичко е много поддържано. Може би имате някакви изисквания от общината, не съм много сигурна, но няма като нас изоставени къщи, изоставени градинки, мръсотия. Ето сега наближаваме централната част и насреща точно има една сграда, която се води конгресна зала на Залфелден. Явно там се провеждат някакви мероприятия, такива конгреси и тем подобни. Сега тук също има някаква общинска сграда, която не знам точно каква е, но наоколо е с цветя и ми прави впечатление, когато минавам, че тук има изнесени някакви като саксийки. Не знам кой и защо ги е оставил, винаги са тук. Това прилича на някакви... Да, това са подправки. Орегано, мента и разни други. Тук също
както и по-нагоре има. Нямам представа какво е точно. А тук отсреща е, както казах, конгресната зала. Вчера за първото ми видео имах направена градивна критика, понеже за първи път снимам и разбира се хората, които постоянно се занимават с това, като моя съпруг, виждат моите недостатъци в снимането, но аз го правя не от някакви претенции за добро снимане или нещо голям професионализъм, просто е така за забавление, както се казва. Сега тук сме около някаква банка. Навсякъде е украсено с цветя, както виждате. Разбира се, и при нас ги има тези неща, но тук се личи чистотата, прави най-голямо впечатление. Всичко е чисто. Спретнато. Ето тук за любителите на електрически коли, какъвто е моя съпруг, има някаква зарядна, за която аз не мога да дам повече информация, тъй като не ги разбирам. Те са различни зарядните станции, доколкото знам. Така че, ако има хора с електрически коли, могат да посетят Заалфелден. Тук има нещо като, как да кажа, като галерийка или някакво магазинче за арт предмети. Отсреща е един много хубав италиански магазин за дрехи, който така доста скъпичък, макар че тук повечето магазини вече са започнали наистина така добри разпродажби, т.е. правят много добри намаления, особено някои. Не като в България на Black Friday или беше, вместо за 100 лева да го купите за 200. Тук има намаления, които стигат до 1 евро на дреха. Ето тук отсреща също има един магазин, който е много скъп. Такива съм ги посетила само поведнъж, за да разгледам, и това е, просто не се пипат нещата. Имат някакви тукашни марки, които вървят много скъпо. Тук има едно хубаво ресторанче. А насреща е така наречената щат аптеке или градска там аптека. Тук всички магазини са огромни вътре. Няма малки магазинчета, както при нас. И сега отсреща се вижда една голяма оптика. Такава голяма оптика не съм виждала дори в големите градове в България. Ja, danke. Тук има разни магазинчета за обувки. Не съм влизала и не знам цените, но ето може да погледнем. Тези обувчици са 100, 119, 100. Тези насреща са малко по-скромни, 79 евро.
Те обикновени сандалки са 110 бежевите и такива цени. Някои неща просто не се струват да се купуват от тук. Тук има едно магазинче за бельо и пижамки, което също е много скъпо. Ето долу има цени, не знам дали се виждат. Бикини 49,99. Просто да си ги задържат за себе си. Няма да ги купим от тук. Тук има един испански магазин, който също не е ефтин, но така е малко по-поносим. Човек може да си позволи нещо. Едно бао ни подмина. Няма да влезем в този испански магазин. Иначе е оживено градчето, движат се доста коли, натоварено е. Има мигранти, които не са чак толкова много. И сега тук пристигаме на едно площадче, което е цялото в магазини, а най-отсреща е общината на градчето. Пред нея има една хубава пицария, едно кафе и така. Обичайните неща за един град. Това е общината, Радхаус. И така, тук има разни магазинчета, които някои от тях просто е по-хубаво да не влизаме. Пак цветя. От тази страна също има магазинчета. Тук има един за обувки, който е въобще да не коментирам. Бебишките са около 100 еврака. Ето там има едно Том Тейлър. Там така доста често има намаления. Тук има хубава пицария. И това е в общи линии площадчето на градчето Сауфелден, Австрия. Ще продължим малко по-нагоре. Има още няколко магазинчета. И долу-горе с това се изчерпва централната им улица. Тук имат един магазин, който е за национални такива носии. Никога не съм видяла клиент вътре, но магазина се стои. Както и в скъпите магазини почти няма клиенти, но не знам как се издържат. Ето тук има още една оптика, която също е големичка за моите представи за оптика. Тук също има един магазин, който също набляга на национални носии и тем подобни. Също няма жив човек вътре и никога не съм видяла.
Отсреща има магазин за дрехи. Не е много скъп, не е от ефтините, но нищо особено няма в него. Поне по моите така виждания. Ето тук има едно, казано по български или на уличен жаргон, сватбарско фото. Явно фотото е така специализирано само в портретна и такива сватбени снимки. Тук нямам представа какви са цените, но влизах в едно друго фото, където ми поискаха 26 евро за снимки за документи от файл, който аз имах. Естествено, че не се направих, при положение, че толкова години съм правила снимки много по-евтино. После намерих решение, просто сама си ги изкопирах на един автомат за 39 цента. Така че трябва да се обикаля понякога. Ето тук разни къщички. Сега ще минем покрай една Била. Както знаете, Била е австрийска марка. Тук е, бих казала, малка Била, съвсем малка, но добре заредена. Тук има разни табели за музеи и други, някакъв шопинг център, но там няма нищо интересно. Повечето са сувенири и книжарнички. И ето там нагоре ще отидем някой друг път да ви разходя. Там са повече къщи. И тук стигаме до най-евтиния магазин в Саалфелден, който е от една немска верига. Цените са долу-горе като в България. И повечето местни хора се пазаруват от тук. Сигурно, разбира се, има и други, но които пазаруват на по-скъпо, но казвам повечето средностатистически, да кажем. Ето тук виждам там една много красива къща, с украсена с много цветя. Сега ще доближа само да ви я покажа. Много ми харесват такива спретнаци, макар че тя тази е бая голяма. В Холандия, като бяха много красиви и не големи къщи, като за едно семейство, но страхотна красота. Ето, не знам дали се вижда добре къщата. И така, до тук надолу вече няма нищо интересно. Ами това е централната улица на Саалфелден. Както казах още в предното видео, нищо кой знае особено какво да има, което да отбележа. Ако занапред нещо ми привлече окото, ще ви направя съпричастни. Ами, това е за сега. Моля професионалните ютубъри да не ми се смеят на видеята. Надявам се да се подобря. Ами, чао за сега от мен. Ще влизам да пазарувам и така. Айде, хубав ден!